Здравейте! Аз съм Царемира Георгиева и представлявам Oecon Group България. Вкаменявам найлон и пластмаса и ги превръщам в шедьоври. Ще ви покажа как, ще ви кажа защо и с творбите си, които ще направите по време на обучението, ще сте готови за участие в изложба на есен. Необходими са каширано платно, четки, паста, кварц, отпадъчни пластмасови мрежи, различни видове найлон, акрилни бои, съд за вода и желание за създаване на шедьовър. Върху платното с четка се нанася разреден слой от паста кварц. От пластмасата и найлонът се изрязват форми, които се композират върху платното. Всеки детайл от пластмаса и найлон се потапя в леко разредената паста и се залепват чрез тампониране на избраното място върху платното. След засъхване на елементите с четка до напрен се нанасят два слоя от пастата кварц. С четка се запълват всички пукнатини. Готовата бяла повърхност се лакира два пъти с матиращ акрилен лак. Следва избор на акрилни бои и цветовото изграждане на творбата с четки. Акрилният лак гланц се нанася един път, като финален завършек. И за малко блясък добавяме сребърна боя и я даваме за рамкиране, за да бъде готова за изложба.